Дами и господа, този поздрав е направен от Митко Джамбаза за неговия баща Сашо Джамбаза, за най-големите в Севлиево. За най-големия, за Сашо Джамбаза, с най-хубавите фрезици и коли, за най-големия в Севлиево. Вали гарми на Сашо и Митко Джамбазите, и пак им варви, те са хората в град Севлиево. За най-големите яша Сашо и Митко Джамбазите. Вали гарми на Митко Джамбаза и пак му варви в град Севлиево. Той е човека. Канадикенто пряла Митко е грастенцато му даре перфект. Дами и господа, този поздрав е от Митко Тариката, за неговия баща, за Сашо Джамбаза, за най-големите в град Севлиево. Те са най-мощните в Севлиево, имат си най-хубавите коне и коли, карат си ги ефтино, ти купуват, скъпо ги продават. За най-големите яша всяка майка Сашо Джамбаза не ражда, той е вълк единак. Има най-мощния син Митко Джамбаза, ще ви запалят перфект. Вали гарми на Сашо и Митко Джамбазите, и пак им варви Севлиево. Тета хората, когато ги видят, се крият като мишки. Те са баща и син, най-мощните, най-големите тарикатите. Босовете